Екшън! Здравейте! Вие сте в предаването История за една кифа. Събрали сме се тук с тази хубава кифичка, с която ще ви запозная нов модел. Нарича се Гебрек с шоколад и сусам. Прилича на кифа, да, може би трябваше да е така или да е гебрек. Събрали сме се на това място. Видяхте ли е хубаво? Как се смачкала милата. Аз искам да споделя с вас. Нарича се Червената скала. Виждате панорамната беседка, която е зад мене. И сега с колежката ще се завъртиме, за да ви представяме с моята друга колежка, госпожа Кифла, гледката към язовир Бъча. Най-хубавата гледка за днес бяха две, но тази по-добра, на която се намират с изглед към язовир Бъча. Представяме го, ето там, планината Родопия до нас. Така, съгласна ли сте? Да. Как стигнахме до тук? Тръгнахме от София, имаше задръстване, държа да ви се плача, с автомобил. Минахме покрай Брацигово, после в страни ни остана село Розмо, което ще се отбиваме на връщане, и стигнахме до Равногор. Там в центъра, както една дама, която попитахме възрастна, ни каза, на Магдана ще видите табела, и наистина така беше. На Магдана имаше... само виж колко от начало почва. На Магдана имаше един билборд с указателни табели, първата от която беше Бекови скали. Подобна гледка, но с по-голяма видимост към самия язовир, имаше едни там хора, които пиеха уиски и постояхме съвсем за кратко, за съжаление, нямаше как да останем повече. И решихме да се разходим до тези червени скали. Не е отбелязано в Google Maps, но аз сега го отбелязах, така че ще мога да ви сведа вие лично да видите това от тук природно чудо. И да се насладите малко, пък аз да си похапна малко. Много е хубаво. Колежката ще караме така. Как не? Начал. Дай да се виждате. Истинската кипла. Това е една истинска кипла. А е една още по-истинска кипла. Много е готино. Спирам, че стана много дълго.